Здравейте на всички! Аз съм Кристиян Гранчаров, музикален артист и възпитаник на английска езикова гимназия Гео Милев. Включвам се с това видео, за да ви призова заедно да се включим в тази зелена инициатива на нашата любима гимназия. Скъпи родители, драги ученици, нека дадем тласък на тази идея и дадем пример, който още много други могат да последват, за да живеем по-екологично и по-разумно. Моля, включете се в набирането на средствата за направата на екопокрива. Заедно сме по-силни и с общи усилия можем да постигнем много. Сега специално ще ви поздравя с една песен по темата. Heal the world, make it a better